днес играеме Clash Royale и бях 6-та арена, но спаднах на 3-та или по-скоро се изтрих и отново започнах. Ето с този клан съм и ще играеме 5 лева всичко. Само да дадете карта. Така и нека да играем. Аз съм трета арена и ще се опитам да... О, той ми изненада. Добре, пека, силско. Да ми сложи Baby Dragon, Minion Horde или нещо такова. Ще мразя като ми слага неща на моите. И разбира се, ще сте. Тази битка ще спечеля. Но не се знае за. Да, няма да спечеля тази битка. Той ми е разпана всичко, което може, но се знае дали аз ще бия. Това е летбал. 100% е втори левел. Или трети. Като ме дразни. Бейбито. Ще защитам този Inferno Tower. Той ми трябва много. И вече го няма. Барбериан срещу принц лева 2. Сложа такова едно тук за всеки случай. Важно ми е да защитавам главната кола. Добре. И аз ще направим още една битка. И това ще бъде за клипа. Може да се включите в моя клан, не е много силен, но всички сте добре дошли, стига да имате чувство за хумор. Приятна игра. Първи клан чест. Добре. Аз не съм събирал нищо, но се постарая. Добре. Ще направим още една битка. О, четвърта арена, добре. Ще снимем клип, когато стана 6 на реда. Как ме измами. Добре, гръмна база, всичко прави това. Такива хора знам го, то срещу съм се бил. Само дето бях на 6-та арена. Той ме мачка. И това ще бъде за този клип. Абонирайте се и харесайте. Това ще бъде от мене. И чао!